Историята на Центъра за компютърно музициране и саунд дизайн към Нов български университет е интересна и неочаквана обаче, защото трябваше да се създаде такъв център тук в годините, имайки предвид това, че тази специалност беше единствената и си остава единствена в България по отношение на курсовете, които се водят. Тук се набляга на живото музициране и, разбира се, програмирането като един вариант, но компютърното музициране е едно направление, което малко университети практикуват и използват за своите курсове, а пък тук успяхме да направим именно този начин на преподаване с живи, така да се каже, компютърни изпълнения, на живо пред публика. И това е основата на нашата цел. Как е създаден центъра? Ами с много любов, с много голямо достоинство на хората, които помогнаха да се създаде. Това са Росица и Иван Станчеви, семейство Станчеви, които в памет на своя син Станислав Станчев Стенли морално, духовно и материално ни помогнаха да изградим този, бих казал, това приятно пространство за компютърно музициране. Стана така, че с нашето запознанство започнахме да говорим за нещо, което да бъде създадено, за да помогне на първо място на студентите, да могат да овладеят инструментите на живо, да могат да се уединят в една такава творческа обстановка, в която съвсем творчески да подходят към композирането, изпълнението, мастериране и всичко свързано с тези звукозаписни дейности. Разбира се, далече от общия глъч, от общата шумотевица, която студентите в този нов български университет създават. Разбира се, това е така шепота в кавички, шепота и шума на младостта. Това е много хубаво. Ние много обичаме всички колеги, обичаме тази глъчка, защото тя е признак на младост. И в разговорите от дума на дума стана въпрос за това, че ние като една нова специалност нямаме такова пространство и семейство Станчеви бяха така добри да започнат разговори с ръководството на Нов български университет, с мене, с моите колеги, за създаването на едно такова пространство, в което всеки студент да може да проработи на спокойствие. И както тук се вижда, имаме 15 работни места с синтезатори, всеки си носи лаптопа и може при желание да си включи лаптопа към синтезатора, да работи и да създава произведения, които в последствие могат да се чуят от всички, да се видят на екран на с тази мултимедийна дейност и, разбира се, да се чуят в тази невероятна звукова обстановка, използвайки Dolby Surround. Разбира се, в този аспект до най-голяма подробност беше така измислено какво да бъде, как да бъде, в какъв аспект да се направи това дарение, което да обхване всичките възможни дейности, които ние практикуваме тук. Разбира се, за около година се направиха и проектите. Ръководството на Нов български университет прие тази идея с аплаус. Ние с още по-голям аплаус, и тук е момента да изкажа своята и на колегите благодарност към семейство Станчеви, които дадоха своята основна дан за създаването на това студио. На първо място приятелски, морално, духовно и материално, не на последно място, с което, както се казва, ни развързаха ръцете за по-нататъчни
действия в областта на творчеството. И като компютърно музициране, и като саунд дизайн, и като мултимедия, и като свирене на живо, неща, които общо взето трудно се постигат в едни такива ограничени условия, каквито имахме преди това. 2016 година успяхме да създадем този център и с всичките подробности той започна да функционира през ноември месец 2016 година. Така една скоба ще отворя, че за мен лятото на 2016 беше най-хубавото лято. Едно от хубавите лета в моя живот, защото това ми е, така да се каже, шести център, шесто студио, което създавам през моята така творческа кариера като дизайнер, като така саунд инженер. Защото всичко, което имах предвид като идеи, беше осъществено с един много сериозен екип, строителен, акустичен екип, добре е оборудвано и студиото, и за постпродукция, и центъра, и тази зала, в която правим концерти. Всичко, което е свързано с нашата дейност и включително не на последно място, фестивалите за електронна музика в България, каквито ние създаваме всяка година през декември месец. Така че една мечта в този смисъл да създадем нещо за студентите, които да го ползват с така професионална заинтересованост, беше осъществена. Тази мечта, която наистина помогна на мен и на моите колеги да привлечем много студенти, много от тях станаха професионалисти в живота и по този начин така се чувстваме удовлетворени от това, което сме направили с общите наши усилия.